PNG Благоевград. Ще ви представя проекта New Magic World, който какво представлява проекта? Това е web-based RPG игра, т.е. roleplay game. Играеш като всъщност превъплъщаваш се в ролята на в повечето случаи фантастичен герой. Защо точно игра? Всеки, който се е занимавал малко или много с компютри, задължително играл игри. Също така аз лично съм много голям геймер, запален съм по игрите и реших да се опитам да направя такава игра. И сега ще ви представя. Сега ще прекъсна презентацията, ама тук ви твърди, че съм баннат от някакво IP9 196. Къде гледате сайта? От интернет? От интернет. Да, с нощи си играх малко и тествах нови функции за това, да. Аз тук ще го представям много хоста. Добре, за смисъл където виж да гледа. Тук да. Няма се това, да. Значи... Може да кажеш в момента какво е IP-то, те да могат да цъкат тук. Виж какво е IP адреса на който ти е дал в момента. Често на друга мрежа. Защото не е много хубаво да банваш журито. Аз ще знаех си. Аз не гледам на друга мрежа. Също така. Едно ли повече? Да, това мога да стане вече. Значи, за да си играе, човек трябва да се регистрира, като във формата има jQuery. Използвани технологии са PHP, JavaScript, като използвам библиотеката, MySQL датабаза и общо взето това е. Проверява се за валидност на въведените данни. И след като се регистрира, потребителят трябва да влезне в аккаунт. След като се регистрира потребителя, трябва да влезне в аккаунта си и му се задава. Това са шрифтове, които са от апито на Google, те са безплатни, и могат да се вграждат в сайта. Има възможност да си избере между съответно магиосник и елитер, зависимо от това как иска да се развива в играта, като всеки от двата героя има различни начални статистики и малко обяснение относно всеки герой. Независимо, няма значение какъв герой ще избереме, получава се съобщение, че сме регистрирани. Това е нашия профил. Всъщност, това е основният екран на играта. В началото се изписват health, stamina, mana, това са основните статуи на български, не се сещам думата. Моля? За кое не се сещам? За статистика на играча, в смисъл това на неговите възможности. Показатели. Да, показатели, да, точно. Това са показатели, отдолу опит и съответно злато, атака и защита. Значи, отгоре двата бутона са по-скоро към самата система, а не към играта и затова са съответно отделени. Ранглистата, това всъщност е подредбата на играча по експириенс, т.е. който се е развил най-много. След това имаме бутон работа. Като го натиснем, той изчислява оптималната работа, която може да се извърши от даден герой, в зависимост от показателите, да. В зависимост от показателите, които има до момента, като всъщност тази работа увеличава и парите на дадения потребител. Таверната, това представлява, това е чат, възможност на потребителите да комуникират помежду си, като чата, личните съобщения
и съответно тренировката, когато ще видим след малко, са сложени в по-пълпи, за да могат, защото с тях се работи най-често и да бъдат по-лесно достъпни, нали, от дадения потребител. Личните съобщения, като се отвори по-пълпа, имаме 3 таба. Отгоре виждаме входящи и изходящи. В момента е празно, тъй като е регистриран нов потребител. Можем да изпратим, нали, съобщение, като ресивъра има всъщност Ajax търсачка, която намира потребителите, за да не възникне проблем при изпращане на лични съобщения на несъществуващ потребител. И след, нали, вече съобщението е изпратено успешно и то се появява в изпратене. Това тук също, нали, така е акордион ефект от jQuery. Тренировката, значи това представлява прозорец, който дава възможност на играча да увеличава показателите си и, нали, съответно опита, експириенса, като всяка тренировка е различна и първо показва какво е нужно, за да тренираш един път. Ако искаш да тренираш, нали, примерно стрен, това изисква 20 хел, 50 стамина и 15 мана, като в същото време една тренировка дава, нали, съответно до 20 опит, 2 хел, 1 стамина, 2 мана, атака и дефенс за развитието на героя, като всяка една тренировка е различна. Отново тук виждаме алгоритъма за оптимална тренировка, като при натискане на тренировка ние не тренираме веднъж, възможно най-много. Колко пъти възможно най-много, в зависимост от показателите на играча. В реално време се обновяват показателите, като може веднага да се тренира. Нали, след това и той си изчерпава много в зависимост от текущата, а не от общия показател. И имаме един магазин, в който всеки един потребител може да купува магии, скилове, с които да увеличава силата на героя си. И като цяло това е приложението. Какво искам, нали, как искам да го развия в бъдеще? Надявам се в най-скоро време да мога да добавя мултиплеер, т.е. двама потребители имат възможност да се бият помежду си. Какви са проблемите, които възникват? Един от основните проблеми е баланса между двата класа, нали, магиосник и рицар, тъй като трябва да има възможност всеки един от тях да се развива по различен начин и в същото време да няма дисбаланс на силата, т.е. да могат да се противопоставят един на друг. И общо взето това и пак на въпроси. Значи аз имам въпрос, може би за друг път да знаеш, като започваш да представяш игра, то аз не че съм фен на игрите много, сина ми много играе такива стратегии, игри, разни. И обаче аз винаги да видя, че играе някаква нова игра, опитвам да разкажи ми каква е историята. Тоест ти като презентираш това, трябва да кажеш Game Story, това е историята, че едно време има някакви сиели. Това е първото, което от представянето ти не разбрах каква е историята на играта. Всъщност при... Направо мина към път, как беше, и аз го забравях. Да. Всъщност при... Само една секунда, при самата регистрация след като даден потребител, нали, преди да си избере на клас, това доста изключително интересни факти за всеки един от класовете. Да, обаче като цяло историята на играта. Смисъл, това е ясно, че обясняваме показатели, какво означава и така нататък. Това е Game Story. Да. Другото, което е много важно за подобен тип игри, които са онлайн си играят, е искам да те попитам
въпреки че май след последните някои изречения ми стана ясно, но аз ще попитам въпреки това. Значи това развитието на героя на показателите, надграждането на умения и така нататък, какъв е механизма, който съм имплементирал и по какъв начин се случват? Трябва задължително да съм онлайн играча, за да се развиват тия мои и надграждат тия мои умения, или мога да пусна тренировка и да излезна и да тренирам в залата. Можете, да. Или да си учи уроците и след 2 часа По принцип, самия алгоритъм работи с времето. И затова вие като го пуснете и като изключите, значи мога да стартирам тренировка и да направя логаут и тя ще си върви така. Като направите логаут, не съм сигурен, това не съм го тествал. Би трябвало да може, да. Защото работя с времето. Таймстампа. Работи с времето, значи ти трябва да и вие като влезнете, да ти бъдат и така нататък. Или може да е определен ивент, зависи каква ти е логика. Да, по принцип логиката и за обновяването на живо е след като тренирате, то запазва последния момент, в който сте тренирал. След това самото обновяване взима времето в момента. Вади го от последната тренировка и изчислява за съответното време според в датабаза да има regen speed, т.е. скорост на регенерация на ще го покажеш на показателите. Да, на показателите. И той изчислява всъщност при новото влизане колко би трябвало да сте получили вече от новите показатели. Значи ще се случи за това. Да, би трябвало да се случи, да. Но то трябва да върви на фон това нещо, да не се актуализират тези показатели, единиците за тези показатели в момента на логина, защото ако междувременно някой друг, то явно тази част още не си развива в играта, тръгне да ме атакува. Да, то също още не съществува. А също времето е минало вече, което е необходимо за регенерация, както каза, или за каквото и да било там. Увеличаване на моите умения и така нататък. И той ме атакува, аз ще бъда дефитнат, защото не съм се логнал. А всъщност това не е така. И това няма да е истина. Тоест трябва да измислиш логика някаква. Точно това. И как да имплементираш след на PHP, това някакви кронове трябва да изработят, нали? Да, в момента това работа, за да може да на заден фон да изчисляват това развитие на героя. И не на последно място, ти дето как го спомена, да има баланс. Да, баланс. Интелекта на играта. В смисъл, това не е никакъв елементарно, просто да се направи интелект. В смисъл, ако интелектът се разбира да направиш с if, defense skill е 2 и там, нали, attack skill на другия е 3 и еди какво си реално на еди какво смисъл. Не се правят по този начин нещата. Са елементарни и в тази връзка имаше, ама това вече са обезмислено, въпреки това за какво ги използвате ресурси, явно би трябвало да се използват тия неща в някакво динамично развитие на тази игра. Тоест да мога да строя повече, защото има много пари, защото сега има някакви пари, ама да правя с тия пари. В момента само магазина работи с парите. Магазина работи, мога да получиш. Може да купуваш, да, но тъй като също работя по мултиплеера, два потребители да взаимодействат помежду си, не могат да си използват магиите. И затова всъщност се обезмислят и магиите, здравето, трябва точно така, да. Различните видове атаки, защото тук имаш атаки, но нямаш различни видове атаки, трябва да имат. Щети, колко нанася една атака, experience, не знам си какво. Много сложно да се моделира. Това Game Story е много важно. Тоест ти първо трябва да направиш, да измислиш всичко как ще се случва и след това да почнеш да моделираш. Би било за мен правилно. Аз искам да питам. Вече бях видял това нещо. Имаше на доста места такова умешано JavaScript, такова PHP код с някакви темплейти и с това нещо, както други неща се случва. С темплейт има с JavaScript на профила. Да, с JavaScript има намерите да вършат нещо. На профила. Страницата на профила, това е алгоритъм за регенерация. Administration, тук имаш за колко ползваш? По принцип, оттам се бава, но този процес на разработка и затова не го показвам.
Другото, за което точно ако може да ни покаже базата, как си моделирал именно тия показатели. Показателите. И доколко лесно, това е въпрос, който води, доколко лесно аз мога да добавя някакъв нов скил или показател, или както там да наричаш. Характеристика на героя. По принцип това е датабазата и всъщност алгоритъм работи от тук. Health, Stamina и Mana, това са стойностите при регистриране на началните и в последствие с процеса на игра стойностите, които се обновяват, нали, за да стават съответно по-силен. Current, Health, Stamina и Mana, това са последно използваните, нали, в това време, дето е last used, ето. Това е, нали, кога последно са използвани и колко останало съответно. Защото, нали, при оптимално, ако имате 230, обаче може да се използват само 200, защото е на кръгло число 50, 30 остават. И съответно това са стойностите, които остават. И ето ги скоростите, нали, на регенерация. И Къде човек трябва да нормална форма тук, да го питам нещо, за като гледаме данните, да кажем коя е нормална форма. Има ли? Мисъл, трябва да промениш модела на базата. Това няма идеални на... Да. Добре, въпреки това, сега в момента, ако добавиш нова характеристика, тук системата ще може ли да ползва? Как характеристика? Каква характеристика? Като показател? Да. Не, ще трябва да се, нали, да се добави. Ще трябва да модифицираш по кода нещо. По кода не. Ще трябва да модифицираш. Защото това са отделни методи, които изчисляват съответната регенерация и ако се добави нов скил, ще трябва да нов метод по въпроса. Също така скила трябва да се съобрази с малко, много работа ще има. Какво правиш за същото, защото от SQL? Моля? От SQL injection какво правиш за същото? В принцип, много защитна линия на има една функция clean data, един метод, който филтрира, нали, съответно, понеже аз работя за момента само с integer и с string, string го филтрира да не се държа, а integer го връща като цяло число. То всъщност съществува, нали, за съвпадаща запетая числа. Само числа остават, но не се проверява, нали, за коректността на данните. SQL injection не може да се направи, обаче и данните, ако се въведат грешно, няма да нищо няма да стане, няма да работи. Значи аз имам един коментар, който е с формата на логин. Значи, стринг може да се това, дето пише user exist, user не exist, защото това е доста хубав начин да разберат какви са потребителите, което е 30% от в принцип, като правиш такова user code, съобщението за грешка при логин форма е, то такъв юзер с такава парола не съществува. Няма такъв юзер или няма такава парола. Да, ще ви дам по-коректни данни, обаче така давам повече информация. По-коректни данни давай флогове на потребителя и така нататък, но не дейно логин формата да кажеш. Това е. Защото също така му кажеш, бе, тук още две символа ти трябва да снимаш парола. Не е И той има идея, обаче има много друга. За друга път да развиеш с изкуствения интелект. И ще направим един батъл. Дали кой за да ще или... Добре, благодаря.